Досъдебното производство касае множество сигнали от различен характер по отношение на, да кажем по този начин, неправомерни действия в община Младост. Бих употребил термина изнудван в чисто житейски смисъл, не като наказателно-правна квалификация. По отношение на него е определен натиск или изнудван, както искате преценете, за да плати една сериозна сума. Дали се съгласихте да правите площадката? Това е въпрос. Вижте, дайте да не влизаме в с тази площадка. Въпросът е доста по-сериозен. Въпросът е... Дали е вярно? Дали сте съгласихте или не да правите площадка? Елементарен... Ресетата ще видите, че аз просто бях възмутен, че от начина, по който протече срещата, така че да, оставих си координатите да се свърже замкмет по екологията с мен. Но няма някакви, кой знае какви уговорки. Все пак очевидно съгласие има, така се подразбира. Вижте, не знам как да кажа, ако... Дали се съгласихте или не, простичко е да правите площадка. Това, искам да спомена, беше 2 дена преди. Свързано е с информация, която не мога да ви дам. Съжалявам, свързано е с информация, която трябва да... В крайна сметка, извинете, че за 15-ти път питам, но дадохте ли съгласие за площадката или не? Вижте, самата среща в кметството е обект на СРС-та и самата среща беше направена с друга цел, която е свързана с делото и не мога да ви дам, не мога да ви го обясня. Простичко е. Дадох съгласие, не дадох съгласие за площадката. Простичко е. Самия факт, че не отговаряте, по-скоро навеждам... Съгласие да се свържат с мен и да се обсъдат тези опции. Под маската на това, че ние се борим за правата на хората и може би в някаква степен това да е така, в крайна сметка се оказва, че се преследват чисто лични интереси. И в крайна сметка може би даже и користно. Не се притеснявам да употребя тази дума.
Казах ви десетки и стотици в преписки в кабинета, вместо да са при конкретните специалисти. Включително и в дома на кметицата бяха намерени такива преписки. Определят се няколко срещи, които не се случват по различни причини. Дали защото посредникът е ангажиран, дали защото кметицата не е в добра кондиция поради бурен нощен живот. Различни варианти. Посредника се свърза с кметицата и с зам-кметицата. И отиде при тях на кафето на Кристал. Седнаха, пиха кафе 2 часа, взеха си парите. Посредника си взе 14 000 евро, тия 70 000 евро, която е неговата част от ситуацията. Така, въпреки че той беше заявил на свидетелен на изнудваното лице, че той пари няма да вземе, че всички са за кметицата, а че иска от изнудваното лице 20%. Но той си взе 20% от кметицата, вероятно очакваше 20% от изнудваното лице. Човек иска да реализира по-голям марш на печалба. Така, взе си парите, разделиха се след 2 часа кафе и тръгнаха в различни посоки. След като се разделиха, между другото съвсем, искам да акцентирам съвсем дребно, че след като вече отидаха в колата на кметицата, имаше обаждане от посредника, който се обади на лицето, което свидетелстваше пред нас и каза: всичко е наред, няма да имаш повече проблеми. След като са дадени тези пари, нещата вече са наред. Очевидно той беше предал вече в колата парите. Светнаха всички като Коледа хипергрупа. Господин Гешев да прави изказвания, че те светят като коледни елхи, толкова надхвърля стандартите на етиката и на правото. Защото аз бях вътре, когато се извършваха процесуално-следствените действия, а господин Гешев беше отвън. Аз присъствах и видях за какво светене става въпрос. Когато за какво? Си бил в близост до парите повече от 10 часа и имаш светване по шията, по носа или отгоре върху ръцете, а не на хващателната част, това може да говори и да е индиция само за замърсяване, но в никакъв случай не и за допир с парите. Защото в хващателната част на ръцете нито Десислава Иванчева, нито Биляна Петрова имат каквото и да било светене. Няма никакви отрицателни единствено тук, когато записва някакъв документ. Защо обаче са като организация?
някой от нещата се чака от тези. И ми точно един лист, който да пише възражение, който не е от официалните листове. И като съм писала, вероятно се оказава Като свали. няма да пръсите отпред. Частта от веществото, която е останала под носа и е било, тъй като една от полицаите е била хванала и се е опитала да заглуши, така казано, Иванчева да не вика. Светналите лице като коледна ръка е мечтата на прокуратурата за весела и хубава нова година. Обаче това няма отношение към фактите. Но когато е подписала там редица протоколи, там е имало парите, са падали, ставали, тя има само в десната част на около 1-2 квадратни сантиметра, което абсолютно изключва тя да ги е хващала парите. Светната случка. Тоест няма как да ми бъде обяснявано, че някой им подхвърил в колата нещо си. След като го подхвърил, как са го пипали? Що са го пипали? И добре, да има как факта, че няма, по ръцете им няма следи от парите. Това просто не е вярно, господин. Как да не е вярно? По външната част на това не е вярно? Не е вярно. А коя е истината? Когато слушах защитата, имах чувството, че сме чели различно дело. Добре, кажете според вас. Ето казвам ви. Има си ги всички маркиращи следи, са си останали по ръцете, по дрехи, по лице. Така. Къде по ръцете? Вие, това е, и тримата са единодушни, че няма такива... Аз ви казвам, това не е така. Повече няма да коментирам. Има протоколи. Освен това, аз съм присъствала вътре на тези процесуално-следствени действия. На кого да вярвам, господин Диков? На това, на което съм присъствала, това, което съм видяла, това, което пише в протоколите, или това, което на 17 до 4 часа сутринта, т.е. 18 до 4 часа сутринта, се извършваха процесуално-следствените действия. Всички, включително и господин Гешев, бяха отвън. Единствено ние с адвокат Ганчева бяхме вътре и видяхме къде лампите дават светлина. Само на места, които нямат никаква възможност да докоснат парите и да борават с парите. Това, което мене най-много ме радва, че има хора, които все още вярват в институциите, че те могат да си свършат работата безупречно и вчерашния случай го доказва. Надявам се, вие всичките тук също да сте повярвали, че институциите работят абсолютно професионално, в пълен синхрон и не допускат никакви грешки, в това число и да се нарушат правата на някои от задържаните лица. Такова драстично нарушение на човешките права, наистина нито аз, нито моите колеги, работещи по различните краища на европейските държави, са виждали подобно нещо. Трябва да ви кажа, че всичките тези над 20 срещи, които успяхме да проконтролираме, мисля, че бяха 20 или над 10 срещи е имало. Господин Гешев, това е абсурдно, което говорите. Защо? Значи човек трябва да е луд, за да взима такъв огромен пост в центъра на София. Господин Гешев, има ли отпечатъци на пръстите на кревицата върху парите? Казваме, че е светло. И така се появи. Нека да изчистим тази информация, защото тя се появи. При предприето освидетелстване присъствие на адвокат, на поемни лица, на химик, експерт от СДВР, който е вписан в протокола, на фотограф, е констатирано, че има светлина в тунела на господин Димов. Тоест, че светът. Тоест, че има данни за това и доказателства, че веществото, с което се маркира, има доказателства за това, че веществото, с което е маркирано банкнотите, се намира по лицата. Тоест, осветява се, ако трябва да ви го обясна с една лампа и те светят. Взети са проби, от тези проби на тези участъци, които светят с определен цвят, да го обясна по този начин, ще бъде извършена експертиза. За нас това е достатъчно към този момент да бъде категорично, че тези хора са пипали тези пари. Само да добавя и аз, ако разрешите. Това не е единичен случай. Има много други сигнали именно за искани пари. От нея? Именно, да, от нея.
Няма нито едно СРС, в което те да са поискали пари. Няма нито един свидетел, няма нито един инвеститор, който да казва, че са му поискани пари.